Образователно-развлекателен семинар по повод Трифон Зарезан и Свети Валентин се проведе в кюстендилското село Шипочано. Този път сме се подготвили за не два, а за три празника. Ще обясня защо. Първо искаме да поздравим всички любители на виното с предстоящия празник Трифон Зарезан по стар стил и сме поканили доктор Крумов от Института по овощарство, който ще ни разкаже малко повече за историята на лозарството тук в този край, преди появата на черешовите насаждения. Ще ни покаже малко повече от занаята, свързан с винопроизводство. Ще зареже лозите и ще ни обясни малко повече за това какво трябва да се случва. И след това ще имаме във втората част една дискусия, свързана с любовта, за която сме приготвили също презентация, която е от доктор Грозев. Той е вече в БАН в Института по философия, така че това е една много философска тема, която ние ще разгледаме. А общото между виното и любовта, това е химията. И имаме гост и член на настоятелството. Това е инженер-химик Гергана Гъргорова, която също ми е на гости. И искам да поздравя и с празника 14 февруари всички археолози, чието професионален празник е точно на Деня за любовта и вино. Така че много има какво да научат зрителите и гостите от нашето скромно, но пък изпълнено с много любов събитие. Еми, накратко ще разкажем за историята на лозарството в района. Като почнах работа преди 20 години в института, едно от нещата, което трябваше като стъпка в написването на дисертацията ми, беше да ретроспективен анализ на лозарството да направя в района. И се натъкнах на много интересни неща. 1904 година всъщност, тогава бяха най-старите данни, на които се натъкнах. Тогава черешата, с която е известен Кюстендил, сега и като синоним на нашия град, присъства като единични дървета в лозята на хората. Като стане време за обяд, да има сянка, се нахранат. Така че 1911 година има само 400 декара череши към 20 500 декара лозя. Ели Кюстендил си е бил един град в низина с много лозя. Като почнах работа, това се очудих. Не е лозарски край, а има такова направление вече. Така че в климатично отношение и като условия може да се развива този сектор, а хората го запазват в частните си дворови и стопанства. Та в презентацията съм подготвил и сортовия набор на лозите, които могат да се отглеждат и са отглеждани, включително и резултати от нови разработки, сорт изпитвания, които да покажат на хората, че има сортове, които са адаптивни към новите условия на средата, устойчиви на стресови, биотични и абиотични фактори, които следва да се застъпат в бъдещето в нашия район. С успех могат да се отглеждат и да се приготвят вина на що годе добро качество. Нали? Не може да стигнем качествата на вината на Тракийската долина или по долината на Струма. Там има едни специфични условия, които вината са на много високо ниво, но пък десертното гроздопроизводство и така вина с добро качество и вино материали съвсем спокойно могат да се произведат в нашия край. Интересно ми е дали вие сте любител на виното? Абсолютно, абсолютно. Приготвям сам вкъщи. Нали, ние сме интересен край, Кюстендил. Аз съм го казвал и друг път. Тук в нашия край всички си държат виното с джибрите. Само в Кюстендилско е това, а това е грешка. От доста години се опитваме да дадем основните насоки, как се прави червено и бяло вино, каква е разликата между тях, как трябва да протича ферментацията. И все повече хора се вслушват в това нещо и приготвят все по-добри вина. И като за финал практически ще ни покажете всъщност как се зарязват лозята. Абстрахираме се от, че сме в частен двор, има много грешки и така нататък, но като цяло при резидбата на лозята, лозара трябва да съобразява нейната сила. Тук силата е така абстрактно понятие, но като се реже,
трябва да се оставят толкова пъпки плодни, колкото е нейната сила. В случая бих направил ето така. Реже се през стария чеп и се оставя чеп с две очи. Сега, тук е оголено поради ред причини и проблеми, но, както казах, абстрахирайте се от това. Тук ще подновиме малко нещата и ще оставиме едно рамо, една плодна пръчка, което с тези 1, 2, 3, 4, 5, 5 зимни очи, ще има 5 леторасти и да речем по 2 гроза, което е достатъчно за силата на тази лоза. Моята тема в заключение, след много по-вярвам интересните и полезни неща, които ще представят колегите по отношение на това как да се грижим за лозниците и как да правим хубаво, наистина хубаво вино. Моята тема ще бъде посветена на връзката между философията, любовта и виното. Тъй като отношението между виното и любовта като философска тематика присъства още от зората на философията. Именно в Древна Гърция, 350 години преди новата ера, в Платоновите диалози. Съответно, днеска ще говорим основно за два диалога. За Пират и за Федър. И в двата основна тема е любовта и, разбира се, виното. Като виното присъства дори и в самото заглавие на диалога Пират, тъй като в оригинал на старогръцки името на диалога е симпозиум, т.е. симпозион със сна. По-късно, разбира се, нато преминава в ма и оттам получаваме нашето съвременно понятие за симпозиум. Разбира се, ние сме свикнали да разглеждаме симпозиума като формално събиране на групи хора, които обменят идеи в сериозна обстановка. Но в Древна Гърция симпозиум се е наричало събиране от група хора, които след вечеря са се посвещавали основно на пиене на вино, слушане на музика и дискутиране на интересни теми. И именно от тази практика на древните гърци да се събират, да пият вино и да обсъждат теми от своето всекидневие се е сродило и нашето съвременно понятие за симпозиум. Разбира се, съществуват различни видове симпозиуми. В някои случаи се заляга повече на пиенето, в други случаи се викат музиканти. Но типичният симпозиум, или този, за който пише Платон, е посветен именно на разискване на интересни теми. И именно основната тема на Платоновия диалог е любовта. Така, исках да направя една интересна препратка, именно въпросът, че в Древна Гърция е било прието виното да се разрежда с вода по време на симпозиума, като основната идея е била все пак хората да останат в достатъчно адекватно състояние, за да могат да изразяват своите идеи по смислен начин. Разбира се, имало и различни видове симпозиуми. Например, след лов или по време на война, преди или след битка, е било прието виното да се пие в чист вид. И също така древните гърци, както и народите по-на север от Гърция, са организирали своеобразни състезания по надпиване с вино. Като едно от най-популярните от тях е описано от древногръцкия писател биограф Плутарх. Той пише биографии на хора от неговото съвремие, известни личности, като прави сравнение между един римлянин и един грък. Едно от най-известните му произведения е сравнение между живота на Цезар и живота на Александър. Състезанието по надпиване, за което става въпрос, се случва именно в историята за живота на Александър, където Александър Велики, след като достига до Персия и до Индия, там се запознава с един индийски мъдрец, който прави огромно впечатление върху всички, тъй като притежава всички типични характеристики на един индийски мъдрец. Има дълга брада, в състояние да предсказва бъдещето, не се храни, не пие и, за съжаление, накрая решава да извърши ритуално самоубийство, т.е. качва се на една огромна клада от сухи дърва и казва да я запалят. И не обелва нито дума, нито гък, нито стон и умира по този начин. Това прави огромно впечатление на войниците, как този човек до край е успял да удържи желанието и волята си. И в негова чест царя организира състезание по надпиване, като резултатът е трагичен, тъй като в резултат на това състезание загиват 40 от войниците на Александър Македонски от препиване. Така че огъня убива един индийски мъдрец, но за съжаление виното убива още 40 души, а още по-тъжното е, че 3 дни след състезанието загива и човека, който го е спечелил. Успява да изпие 13 литра вино.
Но, разбира се, ние се връщаме на, на по-традиционната идея за симпозиума, така както се практикува в Древна Гърция. Интересно ми е да ми кажете, според вас, как се е променила любовта от миналото и днес, как я виждаме хората? В този контекст, в заключение, бих искал да кажа няколко думи за диалога Федър, където откриваме най-красивата образна метафора по отношение на любовта, която е достигнала до ден днешен, именно идеята, че любовта дава крила. Контекста, в който се случва откриването на това красиво изображение, как човек да открие до себе си партньор в живота си, който е в състояние да му помага и да го насочва да взима правилни решения в своя житейски път. В началото на диалога се излагат две основни тези, че може би трябва да изберем до себе си човек, който не ни обича, тъй като човекът, който не ни обича, ще бъде искрен и откровен с нас. Докато човека, който е влюбен в нас, ще бъде склонен да прощава грешките ни. Няма да изтъква нашите недостатъци, тъй като не иска да ни нарани. Докато човека, който не е влюбен в нас, винаги ще бъде искрен с нас, ще показва истинските ни недостатъци и няма да ни засипва с комплименти, които не са реални. Това е началото на диалога. Говорейки за всички тези неща, Сократ най-накрая си признава, че се шегува и че всъщност най-важното и хубаво нещо е любовта и винаги трябва да изберем човека, който ни обича. Причината за това се корени в Платоновата теология и разбирането, че човека се състои от душа и тяло. И докато тялото остарява, разболява се и най-накрая умира, душата на човека е безсмъртна. И ако човек живее правилно, справедливо и хармонично, за награда неговата душа ще се върне на родната му звезда с понятията на Платон от Тимей. Разбира се, това е много трудно да се случи в само един живот. Тоест, древните гърци, както други култури по това време, също са вярвали в прераждането. Тоест, човек е необходимо да мине през няколко прераждания, за да може да достигне до това съвършено състояние, което ще му позволи да се завърне отново на небето, общо казано. Най-силната и прекрасна характеристика на любовта е, че тя ни позволява да изживеем най-съвършеното си човешко съществуване именно единствено в един живот. Тъй като, когато човек е влюбен и съзерцава лицето на своя възлюбен, на душата й поникват крила и тя е в състояние само на едно преживяване да се възнесе отново на небето. И поради тази причина, именно любовта в контекста на Платоновите диалози е най-голямото съвършенство, на което човек е способен. Именно поради тази причина, в заключение, аз бих посъветвал нашите зрители да се обичат, да пият вино и да не забравят, че всичката тази прекрасна мъдрост, която е достигнала до нас от древните, е станала възможна благодарение на виното. Така че пийте вино и се обичайте.